Съни, защо жените наказват старанието? Като им подаряваш рози, като им носиш шоколади, ставаш предвидим и скучен, а като ги оставиш 2 дена на син, тя се връща по-влюбена от всякога. Аз ще кажа моето мнение. 47 години можа да ги разбера тези жени, но напоследък виждам нещо, което е самата реалност. Всичките много обичат цветята, ама на приказки. Усмихват се само единствено на неговото приятеля. Друго всичко е лъжа. А защо, когато им пратим съобщение, т.е. те ни изпратят съобщение, защо ние не отговаряме, тогава те очакват внимание, обаче го нямат. И остават сами с своите дефицити. И тогава избухват. Съни, тия дефицити, какво да ги правим? Как да ги научиме да разберем какви са им дефицитите, за да може да и ние да намажеме, деца вика? В сряда, 20 часа, на лайв. На нашия лайв с теб. Венера, на прицел. Ще могат ли хората да задават въпроси? Включвайте се, задавайте най-надолните въпроси, защото истината не е в дейтинг. Това не е дейтинг академия, това е дейтинг на живо. Точно така. Дейтинг за истински мъжкари, които искат да свалят жени.